Здравейте хора, аз съм Прото и днеска ще снимам видео. Почвам да снимам видеота в този нов канал. И да, очаквайте видеота на всякакви геймплееве. Ето и тук ми е канала. Още нямам никаква критика, ще нямам представя какво да сложа. Както виждате нямам клип. Абонирайте се за тези 4-мата пичове. Момиче, също на момиче. Така. Dark Matter в момента говори с мен, нали? Да. Да. Както виждате, Dark Matter от тези тук има най-много абонати. 15 абоната вече събра. Гирбик. Да, почна да се вчера. Вау. Така. И аз реших да почна да снимам. И някой ден може да съберем всичките. Или без Dark Matter, или без Гирбик. Не се знае. Може да съберем всичките и да снимаме на някакъв мап. Jump map и очаквайте най-много в този канал да се играе на Майнкрафт и не много на хорър геймове. Освен Left 4 Dead. Да. Освен Left 4 Dead. Не, че може да се нарече хорър гейм. Както виждате, че ме така. И това тук е нещо. И да, смятам да почвам да снимам. Надявам се да... Как да го обясня? Да ви харесват неговите геймове на Minecraft PvP. Да, PvP Faction сървъри. Първите сървъри, които мога да снимам, ще са PvP България, EnderGod, PvP май беше и Adventure PvP. Ще сложа каналите на този човечец, това момиче и този човек в под описанието. И IP-тата на сървърите няма да ги слагам сега. И да, ако искате се абонирайте за тях. Утре очаквайте видеота, може и днеска. Очаквайте едно видео. И да, чао!